Част от автопарка на DL Rent вече е и новият Volkswagen T-Roc Airline 2026 година. Един от най-продаваните модели на Volkswagen в Европа вече почти 7 години, но сега Volkswagen са променили почти всичко. Елате да видите новостите или поне част от тях, на които може да се насладите при следващия си наем. Volkswagen не са направили просто фейслифт. Това е напълно нов автомобил. Погледнете предницата. По-ниска, по-широка, по-агресивна. Новата светлинна графика веднага подсказва, че това вече е автомобил от ново поколение Volkswagen. Новият T-Roc е пораснал, почти 12 см по-дълъг от предшественика си. Това се усеща веднага, има повече пространство и за пътниците. Въпреки спортната си визия, това си остава истински семейен автомобил. Багажникът може да събере до 475 литра, който е с 30 литра повече от предходният модел на Volkswagen T-Roc. Спокойно може да събере всички куфари за семейната почивка. Под капакът работи новият 1,5 литров ATCI Mech хибрид, 150 конски сили. 7-степенна DSG трансмисия, 48 волтова хибридна система. Това означава по-плавно подтегляне, по-нисък разход, повече въртящ момент при ниски обороти и по-тиха работа. Получавате увереността на SUV без усещането за тежък автомобил. А ето и една често срещана ситуация от градската среда. Някой е спрял до вас и не може да влезете в автомобила си. Сега ще ви покажа как да се измъкнете и от това. Сега ще приложим една функция, която доскоро беше налична само за по-високият клас автомобили, сега вече и за T-Roc. Ето сега вече спокойно можем да си влезем в автомобила.